И разрешаваме като по вкус, мирис и като опаковката е яка. Това са 2,50 за тях, царалитки и по... Това казах да го не ползваш. И продължаваш. С нощи телефона се изключва. Не ползваш, ще предеш телефона. И като предеш телефона, мирис! Не ще яко. Милион пъти казва! Намеришно да имам 10 на... Погледнете! Никой не варди. Гърми навън. Ще едеме ли? Ще едеме. Аз не виждам да питаш да едеме. Нема да едеме. Това си го прибири да не те удари му главата. Бързо. Бързо! То основно не спи. Обувки, чорапи, всичко събирайте. Всичко събирайте. Мали... И вкус. Манго също. То химикал го стои. То гребен тава тук не стои. Това си занеси оттам. Айде. А ти си ми попадате. Тия дрехи не стоят на столовете. Това никъде не стои на столовете. Милион пъти. Чорапи. Гледай ме. Хубава съм. Много. Да, Никоша. Къде? Има дрехи. И си пиги там. На леглото. Да, има документи. И документи трябва да ги занесе на коша в банята. Сега да я. И ще там ги 10 и на вкус са хубави. Дайте това нещо. 150. Така много 250. Пак съм го купила заради вас. Знам, че ще ходим.